Едно от момчетата, подредили се на опашката, беше с различна фамилия на личната си карта и студентската си книжка. И не беше само той. Печатите бяха размазани с коректор отгоре, като се четеше и редовно, и платено обучение. Какво учиш? В кой университет учиш? В технически. Какво учиш там? Машиностроение, удостроение. Какви изпити имаш този семестър? Втори семестър. Какви предмети имаш този семестър? Би ли ми казал какви предмети учите този семестър? На личната карта и на студентската ти книжка има различни фамилии. Аднан, книжката ти да не е фалшива. Не. Ама различни са ти фамилиите, кажи ми как се казваш. Моля ти се. Как се казваш? Аз съм Аднан. Фамилия. Господине, а вие защо се тръгвате? Защо тръгнахте? Щяхте да гласувате. Опитахме се да поговорим с председателя на 14-та секционна избирателна комисия. Той категорично отказа коментар, както и охраната. Кога излезе разпоредбата? Не съм дала разпоредби. Тогава може да влезе. Къде да влезете? Да снимаме. Не в стаечката, разбира се. Разбира се, не в стаечката. Не зависи от мен. А от кого зависи? Не знам. Питайте другите. Пуснете ми да влезе да ги питам. Успяхме да говорим обаче с един от членовете на комисията. Нещо нередно забелязваш ли? Ти затова си сложен там. Не, аз пиша само. Има си хора вътре. А някаква нередност забеляза ли? Какво пишеш? За сега не. А тези печати, които не се трият, чисто нови студентски книжки с чисто нови снимки, хора, които се добавят в списъка, не те ли притесняват? Притесняват ме. Но? Това е. Пред камерата ни пожела да застане и председателят на ГЕРБ в Южен. Започва в район Южен, в училище Климент Охридски от секция 54, където нахлуват. Там председателя на комисията ги връща, след това слизат в секция 51, оттам също спират избирателния процес, докато ни пристигнат представители. В един момент се оказва, че те ходят целенасочено в точно определени секции, където има представител на ДПС, който ги води. Човек или член на комисията, или секретар, който им превежда, казва им какви декларации се попълват. След наша проверка ние видяхме, че документите им са нередовни. От ГЕРБ разполагат с номерата на автобусите, разхождащи цял ден днес въпросните избиратели. Те заявиха, че ще подадат жалба и до районната избирателна комисия.